Hello! Днеска ще играем Murder Party с една моя съученичка Ивет. Тя има канал в YouTube Ивет Play, абонирайте се. Здравейте! Може да не я чувате много, защото таблета ми е смотан. Да, абонирайте се за канала на Хриси и за моя, може се казва Ивет Play. Да. Аз победих. Явно се чували за нея. Ето тя даже победи. Да, аз победих. Оценете ми аватара от 1 до 10. Girl. Аз бих ти го оценил 6. Аз бих ти го оценила 0. Шегувам се. Моите които не харесват. О, падна ми се Legendary. Girl, аз имам Rare. Ами не, този меч, който го имам ми е Legendary, но сега спечелих и меча и ножа там с пеперудата, той е Legendary. Вече го имам 2 пъти. Legendary. Ще мога да трейдвам. Legendary. Сложихме един шаг. Значи си пак ти планък, така не? Да. Аз па съм хакер. Този гарен шериф, как смее? Шерифа. Мърдъра умря от шерифа, бак. Един е бил шерифа. Искаш ли да отиваме да трейдваме с някой? Как? Ще видиш. Ма ти не знаеш ли? Не. Ничко. Чакай, бе. Опа. Айде. Защо пак съм хакер? Защо аз съм нормален? Дано да умреш и ти взема хакер. Нещо. Но той е тъпо. Тъпо, яко е. Майко, бях при мърдъра. Искам детектива да разбере какво съм. Мърдър е умрял от шерифа, баче. Искам да го купя това, но нямам пари. Кое? Ето нож. Кой искаш? Той е нож. Аз имам ли го? Не. Аз го имам. Как? Дай ми го. Искаш ли да ти покажа? Не. Ма искаш ли? Ма искам да съм мърдър един път. Аз пък съм хакер. Аз пък съм парти планър. Здрасти. Не, моля да не ми слагай шапка. Ама аз не мога да убия. Моля. Аз не мога да убия никой с това. Само като ми сложиш парти шапка. Не, сложиха ми. Как смееш? Махай се. Махни се. Нали знаеш, че мога да се репортирам? Давай. Не. Мога да взема пистолет. Уби мърдъра, гони ме. А знаеш, че мога да убия теб. Ама уби. За теб работата ти е мърдъра, не мене. Не, уби ме. Мамич. Няма да псувам се. Хора, ще изиграя още един рунд.
И ще трябва да спираме това видео. Печеля! Защо? Печеля. Добре. Виж на едно тайно място, където ще отида. Това тайно. От високо чак. Ма я знам това място, бе. Невярно. Невярно. Що си на високо, бе. Ние съм била, ама просто в момента се тази жулинята. Добър ден! Юху! Мърдър ли си? Не. Явно си. Хакер съм, пак. Малко не ми се вярва. Ами накрая, като победиш, ще разбереш. Кой ме уби? Аз бях мърдър и някой ме уби. О, браво. Ами аз съм хакер и съм най-горе. Може да ме спектействаш. О, чакай, че ще ги. Има някой ми е взел. Да. Много. Аз съм просто най-горе и искам да видиш как се въртя. Айде, но да не трябва и да се телепорт. Я ми кажи, ако някой се качва при мене да се телепорт. Ако е детектив, няма проблем, но ако е нещо убийство, това не ми казва. Беги. Той слезна. Айде, аз почти съм чели. Ето тук, когато завърша, ще скоча. Това е моето мъртво място. Там беше. Ама, браво, победи. Добре, чао хора и до нови срещи. Довиждане. Да се абонирате,